Каква работа вършите ви? Правете го. Чакайте си. Окупация. Оние съм го извикал отвън късно, аз съм да намеря. Аз чакам. Ами си ти твоите да идват. Така че се не Какво става? и те дойдоха над 30-40 човека. Да ги радост си. Ти успеха да говорят. Я виж Кристияна, ако не е тръгнал да се върне. Моя Кристияна, отвън. Излез какво да речеш? Кристиян. Много трудно момче. Абе няма какво се пазиш. Патентите ние сме 3 човека, 4. Аз стигам. Само това. Стана ли бе си? Те разбраха. Да. Чакам да ми върнат един документ. Имаше хора, 30-40 човека. Кой ни очаква? Колко да се сезива? Нали? С 10 човека. 400 човека не разделят държавата. Тук парламент, телевизията, Министерски съвет. 400 човека и програмата е готова. 400 са много. Не е шеф, Качим ясно горе. Ще видим това прави.
Колко? Аз ги преброих към 15 човека. Ами 15. Кой е 34 човека, бе? Не са били повече от 10. И това други се опита да ги извадат. Влезе в вечер. Нека се върши човека. Редно да има малко страшното, явно срамма няма. Че във всеки един момент могат да им бъдат 10 и че тия времена има. Мога да реши да чуя. Те могат да е ходящи на Нали 10? С въоръжение, с автомати, с резултатите от тази. Ало. Аз съм долу в фоието, да. Да, добре. Айде, че тук стана малко по-мир. Да. А извинете, ходящи на улица? Чакайте системата нещата. Аз внасям. Дойдоха. Значи още има отгоре. Няма лошо. Ще бъдете с нас. Това е един комфорт. Да, горе На първия етаж. На първия етаж. Не, на нас още има. Проблеми има, не иска да ни издаде сходящия номер преди 5 часа, за да рече времето за жалба.
Номер едно на Гърне. Филми сме гледали много, нали? Така ли преграда на края вода? Стига сега, достатъчно има да кажа. Мисли, че може да стане. От епизод стане, ще стане. Но няма смисъл, достатъчно да кажа. Всичко лесно може да стане. Е сложна работа. То всичко може да стане. Никой не ми дава подящо обличение, ще се опитам и няма подящо. Сега съм шеф на това. Аз съм шеф на това. Това е
охранение. Няма. Никакви политически събития. Няма. То трябва. Законите за това, защото не е разгледано от политическа организация, никакъв начин. Защото се намира съвсем различна среда. Не знам защо вие всички върху това дете. Детето участва в ситуация с изпълнител, като се спазване всички членове на закона, всички членове на Кодекса на труда, член 31-33, участва на деца в това индивидуално състояние. Ние сме спазвали едно. Няма да никъде не мога. Също време ви това нещо много малко. Деца с знамена.